Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Днес се събудих и буквално ми дойде една идея. Идеята ми е да сготвя нещо, което вие... Идеята ми е да сготвя нещо с продукти, които вие избирате. Какво смятам първо да направим? Смятам да попитам вас в Инстаграм какви продукти да купя. Първото стори ще бъде с месо, лаваш, кетчуп и яйца. Има 4 отговора, от които като насиш някой ще излезе зелено или червено, според това дали е вярно. Тук няма да имаме правилни и неправилни, тук ще имаме 2 отговора. И двата отговора ще бъдат избрани именно от колко гласа има. Първото стори имаме избрано месо. Ох, благодаря ви. Имаме избрани лаваш. Страхотно. В момента аз трябва да отида да ги купя нещата. Отиваме да ги купим нещата. Добре. Стигнахме до билата. Обожавам като свърши да вали и мирише на някакво такова на чувство. Много ми харесва. Първото нещо, което трябва да вземем е месо. След това имаме вазена лаваш. Второто стори ще бъде с кисело мляко, майонеза, лимони и овесени ядки. Нека видим какво избрахте. Избрахте кисело мляко, супер. Заваля град. Не мога да разбера как вчера буквално беше 23 градуса и се прибрах от тренировка по Ботник, а днес вали град, но ей, какво по-хубаво нещо от това да готвим и вънка да вали дъжд. Избрали сте кисело мляко, за което съм изключително благодарен. Избрали сте майонеза. Аз със слушалките ли съм? А, да, това е от преди малко като михчените. Ламбургини, ламбургини! За тебе бачкам от години! Вижте колко ми е чиста кухнята, нали? Специално заради вас се измих, иначе ще да бъде супер помията. Следващото стори беше с домати, чесън, сирене и лютеница. Вие сте избрали домати, чесън. Какво по-хубаво нещо от това да си приключиш видеото за YouTube, да отидеш в залата да потренираш и да лъхаш на хората на чесън. После сте избрали... Аз пак съм написал чесън, но този път не сте го избрали, браво. Избрали сте краставици и кашкавал. Кашкавал и краставици. Интересна комбинация. Питах ви дали да направя сос. 400 човека почти са казали да направя сос, така че окей, имате го. Следващото стори ви питах лаваш, картофи, сирене или гъби. Избрали сте лаваш отново, защото много хора не знаят какво е лаваш. Лаваш е това, което се използва за джуниорите в питката. Картофи, страхотно. Следващото стори беше какви подправки да използвам. Паприка, гъбен сос, канела, паприка. Ох, добре, хубаво, добре. Ще измислим нещо. И последното нещо, за което ви питах, беше за сладко, сладолед, желирани бомбони, мандарини или портокали. И сте избрали сладолед и портокали. Така, докато гледах за доматите и чесъна, които взехме, видях, че сте си променили мнението. Повече хора са гласували за сладолед и желирани бомбони. От което съм доволен, защото не знаех как ще сложа сладолед и портокал заедно. Добре! Общо беше, мисля, че 25 лева всичко, което е... Окей. Okay. Не знам колко пъти още ще правя реклами на Била. Ама... Да. Между другото, ако искате да вземете моя екип, в момента са намалени и днес е последния ден, в който може да си ги вземете намаления, така че ще оставя долу линк в описанието. От това трябва да направим обяд. Добре, първо филето ще го сложим в... ако сте гледали от предишните ми видеа, ще го сложим в подправката от паприка на Маги, малки тайни. И понеже... вече го направих, докато бях в Била. Пилето ни е готово. След това, какво да направим? Имаме лаваш. Понеже имаме пиле, имаме лаваш, имаме кисело мляко, имаме майонеза, имаме чесън, това е и картофи. Това е перфектната комбинация за един
здравословен дюнер. И ако сложим доматче вътре... Значи, соса го правим в... Понеже баткови е супер, как да кажа, плюшкин. Просто не му се хвърлят определени работи. Запазих от нутелата, която не съм ял от месеци между другото. Това е на 2 или 3 месеца някъде. Наистина не съм ял. И в това си правя по принцип сосовете. Като го казах, съпочитам още по-тъжно. Слагаме толкова. Прецизност плюс 100. Слагаме една лъжица. И 20% от лъжицата, смисъл както знаете, ние измерваме в проценти. И взимаме чесъна. Чесъна го белим, което между другото е натурната част пред мен. Между другото, докато бях на касата, зад мен беше един възрастен човек и го попитах дали иска да мине преди мен, защото беше с 3 или 4 неща. И човекът ми каза, не, няма проблем, аз не бързам. И започна да ми говори за това как харесва новото поколение, за това, че харесва хората, че са мили и така нататък. И ми става много мило, не заради мене, ами става ми мило, че възрастните хора повече подкрепят нас младите, отколкото ние младите си подкрепяме взаимно. Едновременно ми става много хубаво, едновременно ми става много тъпо, защото много рядко ще намерите ваш набор, който ще ви подкрепи в определено нещо. Примерно аз, преди да започна с YouTube, имах в кавички приятели, които буквално ги питах, е, ако започна YouTube, ще ме гледат или те ми казаха, не, ти не ставаш за това нещо. И аз бях, окей. Okay. И що ви казвам тази история, защото респект към възрастните хора за това, че ни подкрепят нас младите. Не знам дали видяхте, но настръгах чеса на тук. Слагаме малко сол и вуаля. Следващото нещо, което ще направим е да сложим картофите. И понеже ние тук от професионалното готварско шоу на Зарко Раев, ние не използваме пържени продукти, затова ще ядем варени картофи. Няма да ги пържим. Ако някой има проблем с това как режа доматите, вие просто не сте на моето ниво, окей? Вие не сте на моето професионално ниво. Какво направя, че не мога да режа доматите? Така, мисля, че по този начин, като ги нарежеш, е по-удобно да се едят в дюнера. Докато се правят картофите, смятам да направя поне дюнера. Мисля, че ако не провървят нещата с YouTube или с продажбите ми на модната ми линия, мисля, че ще стана доста добър дюнерджия. Така че ако има някой, който гледа с дюнерджийница, може да ме имате в предвид. Така, понеже картофите още не са готови, аз смятам да измисля нещо с този кашкавал. Никаква идея, какво ще го правим. Всъщност, какво ще кажете, ако навием шоколада, ако навием кашкавала с една краставица. Както казах, мисля, че доста добре ще се получи, ако вием по този начин краставицата. Лично аз бил го ял това. Не знам, не ми изглежда вкусно и идеята от студената краставица и разтопения отгоре кашкавал ми изглежда супер вкусно. Използвахме краставиците, използвахме кашкавала, използвахме доматите за лаваша, използвахме киселото мляко, но може да го използваме още повече. Като си направим ариан. И в момента чакаме картофите. Абе, хора, какво се слага сладоледа? В чиния? В купа? Всъщност, не ми казвайте. Аз съм професионален от това, не знам.
Как изгасна? Добре, как изгасна това бе? И понеже картофите са готови, сега ще сложим картофите. Първо ще ги нарежем и след като навием дюнера, сме готови. Така че отиваме на масата. Но вие вече ма чакате бе. Добре. Опа. Какво направихме днес? С продуктите, които вие ми определихте от първото стори, ние използвахме лаваш и месо. Направихме дюнер. От второто стори използвахме майонезата и киселото мляко, за да направим соса за дюнерите. От третото стори използвахме чесъна и доматите и отново ги използвахме за дюнера. От следващото стори използвахме краставиците и кашкавала, който беше доста странна комбинация, но хей, мисля, че се получи доста добре. Между другото, нека ги пробваме. Странно е, но е вкусно. След това ви писах да направим сос, който направихме за дюнера. Използвахме и картофите за дюнерите, използвахме паприката за вкусяване на месото. След това избрахме сладолед и понеже сладоледа беше 50 на 50 за шоколад и ванилия, взех шоколад и ванилия с желирани бомбони. И също така от останалите продукти направихме ариан, който от вас желая да се слага каквото иска. Ние тук в нашата къща не ядем с прибори, не ядем с ръце. Дюнера стана брутален. Не знам, на мен просто тази идея много ми хареса, където отново мога не само аз да правя видеото, ами и вие да се включите в видеото. За тези от вас, които желаят, могат да пробват тези рецепти, нищо особено не са. Най-дългото нещо, което трябваше да направим е просто да сварим картофите, което отне 15 минути. Който от вас не иска да яде ванилята, да остави шоколада или обратното, аз ще го изям после. И да, това е. Благодаря ви за това, че участвахте в това видео. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако искате, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен. И за тези от вас, които искат да ме подкрепят, може да си купите от моята модна линия. Ще оставя долу линк в описанието. И още веднъж, благодаря! Peace! Искам всичко да се изяде!